Здравейте, приятели! Вие сте с радио Life Zone FM, а това е предаването Inside. Аз съм Лео и днес имам огромното удоволствие да ви срещна с една харизматична и талантлива личност. Тя определя себе си като творчески хаос, зареден с енергия, идеи, емоции, над и кофеин. Здравей и добре дошла, казваме на Дими. Как се чувстваш днес? Здравей, Лео! Чувствам се прекрасно. Благодаря ти от сърце, както и на целия ви екип, че ме поканихте. Огромна чест и удоволствие да съм тук с вас днес. Разкажи ни какво интересно се случва около теб. В момента съм в разгара на изпитната сесия. Завършвам втори курс и признавам си е малко напрегнато, но пък във всяка минута се отдавам на любимите си хобита и работя по нови идеи. Вдъхновението никога не спира да ме изненадва и не ме напуска. За онези, които все още не са имали щастието да те открият, с какво точно се занимаваш? Аз съм студентка в Великотърновския университет, специалност предучилищна и начална училищна педагогика. Освен това съм певица, пиша текстове на песни. От малка се изявявам и обичам да правя различни дигитални проекти. Творя с пълна сила и качвам авторски проекти в страницата ми Sunrise Avenue Dimi Art във Facebook. Тя е предназначена за персонализирани подаръци, които са за продажба. Имам и 3 YouTube канала. Един стар музикален, един нов музикален и един творчески канал. И най-важното, къде могат да те намерят социалните мрежи? Може да ме откриете в Facebook на страницата Sunrise Avenue Dimi Art. Това е моят онлайн магазин и там може да видите различните дигитални проекти и продукти, персонализирани подаръци, които творя с цялата си любов и сърце. Може да видите и другата ми Facebook музикална страница Darla Official. В YouTube може да намерите моите канали Стъпка напред. Това е творчески канал и там качвам видеа, които са на проекти от университета и от форуми, в които участвам. И другите ми 2 музикални канала, старият ми музикален канал Dimi Official и новият Darla Official. Ще се радвам да ги посетите и да се потопите в моя свят. Целият екип сме големи твои фенове. Посещаваме редовно каналите ти Стъпка напред, Dimi Official и Darla Official в YouTube. Имаш невероятен глас. Създаваш проекти, които наистина докосват сърцата. Много ти благодаря за милите думи, които току-що каза. Аз съм изключително благодарна и щастлива, че има хора, които харесват това, което правя, оценяват моето творчество и следят моето развитие, така че благодаря ви. А сега ни разкажи за новият ти музикален канал Darla Official. Имах идеята да направя нов музикален канал, който да е с нов артистичен псевдоним. Името Дарла ми дойде като прозрение. То идва от английската дума darling, мила, любима, и смятам, че подхожда идеално на гласът ми, който носи топлина, нежност и е като прегръдка за всяка душа. Поздравления и за последната ти песен Лабиринт. С колегите я слушаме често. Много ти благодаря и се радвам, че ви харесва. Пожелавам ви да ви донесе много приятни летни емоции. Разкажи ни за някои от твоите изяви през годините. От малка се занимавам с музика и най-различни творчески дейности. Участвала съм в много концерти, музикални фестивали с състезателен характер. С училищната музикална група Joy, на която аз дадох идея за името, имахме много спечелени купи и награди. През 2011 година бяхме на международен фестивал в Прага, където спечелихме второ място за акапелно пеене. В последните години се изявявам по студентски форуми, канили са ме на различни конференции, на които да говоря, и имам различни публични изяви в университета.
С екипа искаме да те поздравим за всичко, което правиш. Наскоро получи награда за песента си "Полет". Разкажи ни повече за този момент. Това беше вълнуващо преживяване. Представих есе и презентация на тема "Музиката – път към промяна на личността" по време на 20-та научна сесия с научен ръководител, доцент доктор Петя Марчева, на която много благодаря. Моята песен "Полет" беше финалният акцент от моето участие. Тя е като химн на надеждата, любовта и новото начало. Посланието е: разтвори криле и последвай мечтите си. Помниш ли първото си участие на сцена? О, да! Беше още в детската градина на празник в читалището в град Вършец. Тогава изпях една песен, която още помня дума по дума, въпреки че никъде не мога да я намеря и до днес все още помня текста на песента. Би ли ни изпяла малък откъс от песента? Да, разбира се. Да порасна бързо, мама все мечтае, в грамаданска чаша пак налива чая и ми пуска вътре шепа захаринки, чаят бил лечебен, пазе от настинки. Да порасна бързо, мама все мечтае, в грамаданска чаша пак налива чая и дебело реже резените бели, ставали децата руменички бели. Тя не знае кой лапна резените с масло и се чудом чуди. Шт! Котето порасло. Браво! Просто си страхотна. Благодаря. Какво означава за теб успехът? Успеха за мен е да имаш свободата да правиш нещата, които обичаш, да бъдеш на местата, на които искаш да си и да прекарваш пълноценно време с хората, които обичаш. Успеха е да намериш себе си, да намериш начин, по който да изразяваш себе си и това да ти помага в трудни моменти. Успеха е да се научиш да бъдеш в хармония със себе си. Успеха е резултат от дългия процес на труд и време, които отнемат проектите и нещата, с които се занимавам. Успеха е и положителната реакция и адекватната оценка на хора, които разбират нещата, които правя и които ме ценят като човек. Как преминаваш през предизвикателствата на живота? Зависи от дълбочината им. Понякога минават през мен като буря. Емоционално, силно, тежко. Остават известно време в мен, докато ги преживея изцяло. И после идва един момент, в който си тръгват. Но винаги ме правят по-силна и по-съзнателна. Кое те кара да се чувстваш уверена? Моята увереност идва от това, че вярвам в себе си и в нещата, които умея да правя много добре и които ми се отдават. Работя много, не се отказвам, дори когато е трудно. Имам ясна визия и много идеи, които с времето превръщам в реалност, а когато видя резултатите, усещането е безценно. Вярвам, че заслужавам едно по-светло и по-добро бъдеще, заради всичко онова, което съм, което се стремя да бъда и което правя. Смятам, че бих дала много на света. И нека завършим с нещо вдъхновяващо. Какво си пожелаваш? Пожелавам си най-вече здраве, да премина с висок успех и успешно през изпитната сесия и да открия онова място, онази работа, която да отговаря най-много на мен като личност, като умения и страсти в живота,
в която ще дам най-доброто от себе си, за да бъда полезна чрез музиката, чрез посланията си и чрез това, което съм. Вярвам, че пътят ми тепърва се разгръща. Пожелай нещо специално на нашите слушатели от Inside и Radio Live Zone FM. Скъпи слушатели, бъдете здрави, дръжте сърцата си отворени за истинските неща в живота, не губете никога вярата си, прекарвайте време с хората, които обичате, защото това е най-голямото богатство – пълноценното време. Благодарим, че беше с нас. А вие, приятели, последвайте Дими и се потопете в нейния свят. До скоро от мен, Лео.